Вчера от сестричката си е хванала бълхички и ще пудре днеска пак. Ох, боже, ох, боже. Тя ако я заболиш и спищи, няма страшно. Виж как внимава. Не стискай, защото ще избяга. Няма да стиска, няма. Само да не я спуснеш, защото много се върти. Много се върти и ще падне по главичка и ще заболи. Ето го Киро къде. Пусни я долу, бе, тати. Пусни го долу 2%. Да чакам ли за бухалката, Кире? По-добре ми Оп. съжалявам. Так ти трасна ела. Чакай, мам. Виж ли, какво направи? Остави го, бе, тати. Какво правиш, Марики? Къде ходиш? Браво. Иди да ми кажеш. Чакай. Чакай! Ей! Куцно с мачка, бе, ненормален!